Здравейте! Здравейте! О, 7D! Слава Богу, че сте тук! Моето вълшебно огледало е откраднато! Не! Да! И е заменено от това не съвсем вълшебно огледало. Отказва да каже къде е моето огледало! О, отказва, значи. Не казвай кой го е взел! Сега ще видим. Пуснете лампите. Сега говори ли ти се? Не мога! Казаха, че ще ме щупят, ако проговоря. Добре, глупи, накарай го да пизнае. Не, спри! Къде личкаш ме? Имам къдъл! Престани! Не там! О, добре! Бяха семейство Погром! Погром? Те го направиха! Те взеха огледалото на кралицата! Това е ужасно! Уи! Не се тревожи, кралице П. Знам как ще ти върнем огледалото. Лесна работа. Здравейте! Може ли да ни върнете огледалото, моля? Върнах се! Лесна работа, да, бе. Нищо не носиш. Но се забавлявах, докато опитвах. Бързо като стрели, направи стена от водли. Да видим сега как ще премигнат 7D. Невъзможно! Няма начин да я заобиколят, да минат през нея, нито пък над нея. Значи ще прокопаем тунел отдолу. Според тази карта трябва да прокопаем 2 шмагугъла и 1 казински в тази посока. После хоп-троп, лекичка по лекичка, ще се озовем право в къщата на Погром и ще си вземем огледалото на кралицата. Фасулска работа! Фасул? Искам фасул. Аз също. Не, означава, че ще е лесно. После ще направя фасул. Концентрирайте се, 7D! Трябва да спасим вълшебното огледало. Да копаем! Копай, хоп, хоп, минете копай. И можем да копаем, даже до безкрай. Копай, хоп, лесничко е, знай, за това не спирай, хайде и дори да се копай. Според моите изчисления, трябва да сме точно под всекидневната на Погром. Отдръпнете се! Ни най-малко. Нека позная. Било ти е забавно да опиташ. Никак даже. Трябва ми нова шапка. Може би са били 3 шмагугъла и 2 казински. Копай без да свеждаме глава, а 7D са най-добри в това. Със скоростта на ракетно колело, номер сме едно. Хей, хо! Поне ми остави черешката. Дали пък не са 4 шмагугъла и 3 казински? Лесничко е, знай, за това не спирай, хайде и дори не се копай, копай. Не разбирам, защо все излизаме на грешното място. Възможно ли е да е, защото картата е обърната наопаки? Би могло.